На оперативката обсъждахме един нов момент, свързан с един наш проект, който отказах да подпиша. Това е тъй наречения проект за социални жилища. Причината за да откажа подписването на този договор, който ни беше предложен от управляващия орган към Министерството на регионалното развитие, е това, че нямаме достатъчно гаранции за финансирането на обекта. Беше ни предложено на Столична община, на община Лом и на нас вариант на договор, който е изключително рисков. Рисков един път като срокове на изпълнение на тези 10 социални жилища, които бяхме планирали чрез този проект да изградим в 5 от нашите населени места. Хаджи Димитрово, Козарево, Калчево, Завой, Бояджик. Един път като срокове на строителни дейности, защото обектите трябва да бъдат приключени до края на октомври, с което свършва изцяло програмния период и повече разпущане във времето не е допустимо. И втори път ни се казваше в проекта на договор, че ще ни бъде платено, ако има пари. В края на програмния период, ако от някъде са, ако така има икономии. С две думи да бъдем готови да се финансираме, ако не изцяло, в значителна степен, с наши средства. Само, че тези средства са за целия проект около 1 800 000. Аз в такъв риск не мога да вкарам общината. Същото го направи и Лом. За Столична информация нямам, Столична община нямам информация. Социални жилища при тези условия няма как да построим.